Голяма част от неустойките, които начисляват мобилните оператори, са нищожни. Здравейте, аз съм адвокат Теодора Цонева, адвокат в Софийска адвокатска колегия и основател на платформата Правен щит. И днес ще поговорим малко за неустойките, които начисляват мобилните оператори. Доста често с нас се свързват граждани, срещу които имат заведени заповедни производства или искови производства по договори за телекомуникационни услуги или други услуги, предоставени от мобилни оператори, с въпрос защо всъщност от мен се претендират суми в пъти повече, отколкото съм подписала и отколкото е моята месечна такса по договора. При прост преглед на заповедта за изпълнение или исковата молба е видно, че мобилните оператори доста често искат от потребителите за плащане на допълнителни неустойки, освен трите вноски, които са при прекратяване на договор, и неустойки за невърнати устройства, разликата между пазарната стойност на мобилно устройство и промоционалното устройство на мобилно устройство и много други, които в пъти надвишават всъщност месечната вноска на тези потребители. Въпросът на повечето граждани, на повечето потребители е всъщност нищожни са тези неустойки. Простият отговор в повечето случаи е да. Защо това е така? Законът за защита на потребителите изрично посочва кои неустойки са нищожни и по този начин определя кога всъщност може търговецът при правоотношение с потребители да изисква неустойки. На първо място, нищожна е неустойка, която всъщност е уговорена едностранно, т.е. при прекратяване на договорът мобилният оператор има право да получи от вас 3 месечни вноски. Но пък от друга страна, при прекратяване на договора по вина на самия мобилен оператор, гражданинът няма право да получи 3 месечни вноски. Нищожни са и всички от тези неустойки, които са неясно определени и потребителят не може да вземе всъщност изградено информирано съгласие и знание за това как ще бъде определена неговата неустойка при евентуално изпълнение от негова страна. И така, всъщност, какво се оказва? Потребителят е поставен в ситуация, в която той дължи на мобилния оператор неустойки за няколко вида неизпълнение, което всъщност е един правопораждащ факт, а именно прекратяването на договора по вина на самия потребител или неплащане на месечни такси, но в същото време на него му се искат няколко кумулирани неустойки, които са неясно определени още при първоначалното подписване на договора. А ето и диспозитива на едно от последните ни решения, в което е видно, че всъщност съдът на първа инстанция отхвърля искът на мобилният оператор за виждате какви суми. Всъщност остава единствено да се плати главницата по самият договор за мобилна услуга, което се представляват месечните вноски, мораторна лихва, която е начислена, тъй като има забавяне на плащанията, но всички неустойки са отхвърлени като нищожни поради противоречие с морала, добрите нрави, а и закон за защита на потребители. А по-подробно описание на казуса, както и цялото съдебно решение, ще намерите скоро в нашата Facebook страница Правен щит.